И така, здравейте хора, аз съм Пламен Сиров или по-точно Мистер Гейминг Майнер. Започваме една нова поредица на един нов мод, който се казва The Goldman. Всъщност, в този мод ще ви разкажа малко по-късно в геймплея, така че лайк, subscribe и нека направо започваме с клипа. Така, в този мод ще видим на един обикновен мап, в който ще има нещо паранормално, което ще се случва, а именно този Goldman, не знам точно как се нарича. Всъщност това е чудовище, ако мога да го нарека, което постоянно ни следи, буквално в момента, в който се спаваме, той ни следи. Ще се появява в пещерите, ще се появява в нашите постройки и когато сме в най-слабения момент, той ще ни атакува. Така че постоянно ще чуваме негови звуци, като виждам те, чувам те, зад теб съм, пред теб съм, само че ще си изключа тъпия аутоджим, защото ме дразни. Има доста крипи музички, има доста необикновени неща, както виждате има мъгла. Чунковете са ми доста усилени поради мода, има мъгла. И различни други неща, така че всеки момент чакаме да се спалне, той все още не се е спалнал, но ще разберем като се спалне. Доколкото разбрах и прочетах за този мод, че трябва да стоим някъде на открито. Да, чуват се доста крипи звуци. От този мод разбрах, че трябва да стоим някъде на високо. Всъщност не на високо, ами на... Просто на открито място, исках да кажа, не на... Бе, тук е. Ето това. Ето това са звуците, които трябва да чуваме. Окей, I see you чухме. Тук трябва много бързо да се развиваме, защото иначе положението е много лошо. Трябва много бързо да се развиваме, много бързо. Holy shit. Така вече се водим в пещера. Вижте как горе в лава мапа стана такъв, това означава, че се водим в мина в момента. И сега когато излезем ще се промени, ето. Добре, започнахме да го чуваме, което... Добре, това е един от модовете, в които бих се насрал за клеп. Представям ви вторият най-страшен мод в света. Ако не забравяш, ще ви оставя долу линк в описанието да си го изтеглите да го пробвате. Просто ви казвам, че това ще е една от най-добрите поредици, заедно с миналият епизод. Каза ми hello. Каза ми, че ме вижда, окей. Първата вечер няма да ни атакува, но от втората вечер нататъка нещата стават по-тегави и по-тегави. Сега ще събера колкото мога от това дърво. Между другото знам, че има байом, който е с едно от най-силните дървета и по принцип той чупи абсолютно всичко. Чупи постройки, чупи всичко. И е около 3-4 метра голям, буквално няма как да не го видим. Така че... Какво е това червеното тук, бе? Окей. По мапа като се издава някакъв шум, има нещо горе, което се движи. Дали не е някакво животно? Между другото има едни такива точки, ако не сте забелязали на мапа, в които ни показват ако има някакво движение, но това нещо е отдолу. Няма да ходим долу. Така че това бих казал, че ще е един от модовете, в които просто ще бъде тегаво. Добре, той просто издава някакви звуци, окей. Побиха ме тръпки, чак. Добре, ще се...
О, фак, топло ми е, жега ми е, много ми е топло, не трябваше да се навирам в тази пустиня. Какво е ICU, бе, човек? Маля, много ми е топло, умирам от жега. Трябва бързо да се направя стъкла, да мога да си взема вода да пия. Защото ми е много важно да пия вода. Аре. Не бе, ето бе, ето. Аре. Какво се очаква аз да направя сега? Ага, ето оправихме се малко, окей. О! Добре, ще събера просто малко риба. И ще пофармя малко риба и ще се върна след малко. Така, посъбрах малко риба, не е много, но горе-долу събрах. Оставих си крафтинг тейбъл там. Защото просто нямаш как да не го взема. Обаче са... Добре, не мога да разбера. Топло ни е. И... Не знам как трябва да го оправя това нещо. В смисъл трябва да им някъде на зимен байам ли какво. Не знам, но... Не знам, но докато буквално фармеха риба, чух някакви звуци много гадни под формата на някакви пищения. И аз се стреснах, защото не очаквах така изведнъж. Ма беше много силно само някакво вау! Е така, ама пищене ви казвам, женско пищене с едно... И е това звуци и два пъти ми каза ICU, някакви такива. Там долу има пещера, в която просто слезнах да видя какво има отдолу. И имаше някакво като... някакви странни риби, смисъл... не такива обикновени, какви сме свикнали да виждаме в Майнкрафт, а някакви по-странни, обаче тази вечер. Настъпва вечерта и... О, не. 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 Бързо. Не. Какво? Добре, просто играта е прекалено силно, ще я намаля. Това е най-силната игра, просто ви казвам. Така, това се предполага, че е чудовището, което ще ни гони. Те са 4, като това е едното. Holy shit. Добре, че се качих на високо просто. Holy shit. Оле! Това се стъкна тука. What the fuck? Окей, те изчезнаха. Вземи си, бе, издрот, вземи си, бе. Майко мила. Това нещо няма умиране.
Падни, умри, бе. А той даже и по вода... Holy shit. Holy shit. Това беше... Откъде ми викаш ICU, бе? Holy shit, това беше най-тегави момент, просто. Майко, радвам се, че го имам заснет това нещо. Значи, вие си правите сметката. Те са общо 3 или 4 чудовища, мисля, че. Видяхме само 2. Има още едно, което е в ония пясъчния байъм. И едно, което броди из пещерите. Буквално се спаунва, както строите, както копаете отдолу под земята и се спаунва. Буквално това беше просто тегаво и ще се върна и ще се включа, ако се случи нещо интересно. Така, успешно успяхме да оцелеем в ден едно в този страшен мод. Буквално тези трайдани цяла вечер ме стреляха с тея... What the fuck? Буквално ме стреляха цяла вечер с тези трайдени. Направиха ми всичко тук, с малко чупиха, ама вижте се разпълнват. И през нощта нямаше нищо, освен тези неща, които се случиха. Буквално други не са идвали, поне аз не съм видял. Та сега ще поразгледаме още малко какво има наоколо и просто ще приключим този епизод, защото това е наистина много страшен мод. Искам да се налея обаче вода малко. Чайте, сега се събера малко от дървото и направо скачам да се налея вода. Тези създания ме следят буквално по всяко време. Така че горе-долу през деня съм сейф. До някаква степен, така че... Holy shit! Майко! Изядах този трайден в устата ми. Майко, то как ми го заби. Леле, добре, че не умрях, защото... Буквално изпитвам ужас, когато играя този мод. Не знам, но това е мега тегав мод. Буквално, ако не забравя, наистина ще оставя линк в описанието да си го изтеглите. Или, не знам, просто това е... О, не, те ще ги взема. Ще ги взема. Мисля, наистина, скоро тук да приключим този епизод и в другия епизод да си направим база, от която да се защитаваме от тези изгледи, защото просто не се издържа. Мисля, тук е перфектното място да приключим клипа, така че тук ще приключим това видео. Надявам се да ви е харесало, което така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да се абонирате с камбанката и скоро очаквайте епизод 2. Чао от мен и ще се видим в следващото видео.